Здравейте, уважаеми телезрители! В ефира е предаването Роден край, а с вас е, както винаги по това време, Аня Терзиевец с най-добри пожелания и актуални новини за българските събития, които се случиха през изминалите дни в Одеса и Одеска област. България ще е приятел на Украйна в борбата и за суверенитет и териториална цялостност, а българското правителство ще я подкрепя по пътя и на интеграция в европейските структури, заяви вице-премиерът на България Валерий Симеонов, който предвождаше българската правителствена делегация на посещението в Одеса и областта през 25-26 август. По време на визитата на българската делегация се състоя среща с първия заместник губернатор на Одеска област Александър Терещук, където бяха обговорени приятелски намерения за по-нататъчно икономическо и културно сътрудничество. Също така беше посетен и Всеукраинският център за българската култура в град Одеса. Каква беше тази среща, вие ще видите в нашия репортаж. Вице-премиерът на България Валерий Симеонов, придружен от председателя на Държавната агенция за българите в чужбина Петър Харлампиев, заместник-министра на образованието Петър Николов, заместник-министра на регионалното развитие Валентин Йовев, посланникът на Република България в Украйна Красимир Минчев, а също и български дипломати, депутати и представители на бизнеса посетиха Българския дом в Одеса. Тук директора на центъра Димитър Терзи им разказа за дейността на обединяващия всички българи в Украйна български дом и неделното училище Васил Априлов. Показа по какви учебници родния си език учат одеските българчета. Гостите от България бяха приятно учудени от активната дейност, която се води тук, за да се поддържа българското самосъзнание будно. Изложби, народни празници, демонстрация на кулинарно майсторство и виноделие. Това е само една малка част от мероприятията, които се провеждат тук и които са много очаквани от одеските българи, разказа Димитър Терзи. Най-вълнуващият момент от посещението на българската делегация в Одеса бе предаването на важната реликва от бесарабските българи за майка България. По предложение на генералния консул на Република България в Одеса Димитър Тучков, директорът на Всеукраинския център за българската култура Димитър Терзи придаде на вице-премиера Валерий Симеонов автентичния бастун на даскал Ботю Петков, бащата на Христо Ботев. Просълзен Димитър Терзи проводи реликвата за музея на поета-революционер в родния му град Калофер, като ценен подарък за калоферци от бесарабските българи. А след вълнителното предаване на ценния подарък, гостите от България с голямо удоволствие се разходиха из центъра на Одеса, а Димитър Терзи им разказа за интересните моменти от историята на изграждането на Одеса и нейните невероятни паметници на архитектурата. Одеския пасаж, градската градина, Одеската опера и други забележителности на Одеса истински впечатлиха гостите от България. Вице-премиерът на България Валерий Симеонов и водената от него делегация прекараха няколко часа в село Заря, Саратски район. Жителите на това село за кратко време успяха да впечатлят гостите. Как ли го направиха, вие ще видите в нашия сюжет. Зарянци умеят да посрещат гости. За тяхното гостеприемство се знае далеч зад границите на Украйна. На вице-премиер-министъра на България Валерий Симеонов, който водеше голямата делегация, едвам сега му предстоеше да види богатството, което се пази в душите на тези хора, желанието, с което те пазят своето минало и осигуряват своето бъдеще, учейки децата си да говорят народен език, да пеят български песни, да свирят български мелодии и да играят кръшни хора.
Пред Дома на културата в село Заря председателя на местното стопанство Камчик Георгий Чекликчи, кмета на селото Виктория Райчева и директора на Дома на културата Ирина Стоянова, които подпомагат и развиват 4 големи народни състави от съвсем малки деца до вече възрастни жени и мъже, показаха на високите гости кратък концерт. Песните, музиката и танците се преплитаха и за пореден път запалваха зарянци, защото когато играят или пеят те се изпълват с голямо щастие, а гостите, омаяни от многообразието на българския фолклор, аплодираха горещо и бяха очаровани от майсторството на децата и възрастните.
Впечатлени от високопрофесионалното и емоционално българско творчество, всички, които бяха се събрали на централния площад в село Заря, се наловиха на едно обединяващо хоро. След това гостите имаха възможност да се потопят в атмосферата на единия от най-богатите български музеи в Украйна. Тук експонатите се попълват всяка година. Интересно е, че българите, които посещават музея, се стараят следващият път, като минават през Заря, да донесат стари уредби или носии и да ги подарят на българския музей, като така внасят още повече българска магия, донесена от майка България, с цел да се пази тя от децата и разпръснати някога по света. Председателят на Държавната агенция за българите в чужбина Петър Харлампиев за първи път посети мястото, където живее най-голямата в света българска диаспора – света на бесарабските българи в Одеска област. Към какви заявления го потикна видяното тук, вие ще научите в интервюто с него. Сплотеността на българите в Украйна, живият дух и пазенето на българщината е това, което прави българите силни по принцип. Българите в Украйна показват, че те са едно от най-силните неща на българската нация. Те са една неразривна част от българската нация. Българите сме не само тези, които живеем в България, и тези, които живеят и в Украйна, в Македония, в Сърбия, и тези, които се наложиха поради едни или други причини да отидат да живеят в Великобритания, Германия, Америка. Това, което ни прави българи, е езика, това е вярата, това е културата, това са песните и танците, това са мартеничките, които всеки 1 март всеки един от нас връзва и показва своите приятели. Страхотно, много добре се чувствам тук, чувствам се у дома си и благодарение на вас, българите от Бесарабия, направо ми се пълни душата с любов и сила и надежда, че заедно ще продължим и ще помогнем да оцелее българската нация, да оцелее България и българите, където и да се намират, да живеят достойно и спокойно. А ние с каквото можем ще помагаме, защото българщината се поддържа, живее и никога няма да загасне. Вашата политика, политиката на Дапч по-скоро, нали, отскоро е повече насочена към бесарабските българи. Какви нови проекти, изяви планирате? Можем да кажем, че по-скоро повече насочено там, където има много активни български прояви. Тъй като бесарабските българи са, може би, най-активните българи от всички българи, които живеят извън граница, все повече ще продължаваме да засилваме контактите. Първо, ще помагаме все повече на училищата и ще търсим възможности съвместно с Министерството на образованието за откриване на нови класове и паралелки в български училища. След това, засилване на работата с неделните училища. И друго, нека да видим дали всички неделни училища работят добре. Някъде може да не работят много добре. Трябва да се стараят повече, защото смисъла на тях е да запазят българското. На следващо место, все повече да насърчаваме създаването на български дружества, клубове, народни танци, ансамбли, подсигуряването на носии, съвместни проекти между България и Македония и Украйна с участието на различни представители от общността в Бесарабия и в България. Как оценявате дейността на Асоциацията на българите в Украйна? Асоциацията на българите в Украйна е много сериозна, една от може би най-сериозните организации на българите в чужбина, която със своето многообразие, постоянство и труд доказва и все повече доказва, че истинската организация на българите в чужбина може да бъде пример за организациите и в Македония, организациите и в другите държави. И лично искам да благодаря на господин Кисе за своя неуморен труд
и на всичките, които работят заедно с него. Да, вътре има различни мнения по някой път, различни неща, но се показва, че се поставя България над всичко и интересите най-вече на българите в Украйна над всичко, без да се нарушават държавните интереси на Украйна. Това е европейският модел, това е европейският начин на развитие, така че благодаря на асоциацията в наше лице на Държавната агенция на българите в чужбина с пълна и сериозна поддръжка. Ще дойдете ли още на гости? Задължително! Мили българи, нашата среща приключи, както и новините за днес. Пожелавам ви всичко най-добро и до нови срещи!